Здравейте, аз съм Траян Солов, а това е петия урок Програмиране по Java за начинаещи. Ако ви е било интересно, сте изгледали предишните уроци, надявам се да ви е било интересно и полезно. В четвъртия урок говорих за променливите и за типовите данни, но след като ви запознах с типовите данни и с променливите, трябва да ви запознае с операторите, понеже операторите всъщност оперират по някакъв начин с тези типове данни. И да се признае, тук ще ползвам лек джокер от публиката, така да се каже. Понеже операторите са доста така обширно нещо и доста сложно, както вече казах, бавно-бавно навлизаме в по-сложни теми, ще вляза в сайта на oracle.com, в документите на Java, в Operators, и тук са дадени самите оператори и ще говоря, сега първо ще ги представя и после така ще ги покажа, така да се каже. Тоест, първо ще ви кажа какво представляват и как и над какви стойности влияят, тоест с какви стойности работят. Сега, като цяло, те са унарни или бинарни. Сега, унарни и бинарни означава, унарните работят с една променлива, унарен оператор. Той се прилага само на една променлива, както тук. Бинарните работят на две променливи. Т.е. те, за да работят, трябва да имат две променливи. Примерно, оператора за събиране е бинарен. Този оператор за инкрементиране е унарен. Но ще започна така да ги разглеждам долу нагоре. Постфиксни и префиксни оператори. Постфиксните оператори, унарните, понеже това е унарен оператор, той се разполага след променливата. Ето по този начин, както виждате, по този начин, 2 плюса, това ще инкрементира или ще декрементира, т.е. ще увеличи с единица или ще намали с единица стоеността вътре, която съдържа. Те могат да работят с числени стоености, т.е. плюс плюс 2 плюса и минус минус с целочислени стоености работят и е унарен оператор. Това тук също е унарен оператор, извинете, но той е префиксен. Сега тук има някаква обърквация, която се направи в Java, нямам никаква идея, понеже всички тези са унарни оператори, т.е. те приемат, т.е. те работят само с една променлива. Това тук е операторите са умножение, деление и деление с остатък. Това са математически оператори и те се разглеждат още в училище в математиката, сте ги разглеждали за какво служат, така че изобщо няма ги обяснявам. Ето тези оператори за събиране и изваждане, това също абсолютно от математиката сте запознати. Тези shift оператори, това са оператори за изместване на битове, това е доста advanced и в момента изобщо няма да... Просто това са оператори, които изместват битовете в едната или в другата посока. Релационни оператори, това са релациите, т.е. това са сравненията по-голямо, по-малко или равно. Сега Java внася този instance of instance от... В момента това е доста advanced instance of, така че няма да го разглеждам него. Релационните оператори са бинарни, т.е. те приемат два аргумента, така да се каже, или две променливи и сравняват за по-малко, по-голямо. Стрелка наляво е по-малко, стрелка надясно е по-голямо, наляво и равно е по-малко или равно, по-голямо или равно. Истинсов няма го разглеждам. Това са оператори за равенство. Ето тези са оператори за равенство. Това са равно или неравно. Примерно това е равно ли или неравно.
Битово събиране. Това е доста advanced битово събиране за сега. Това тук са битови оператори и не смятам да за сега ги разглеждам. Това е логическо събиране. Разберете разлика. Това е битово събиране. Това събира битовите, а това е логическо събиране. Тези двата събират логически това. Това е логическо и, а това е логическо OR. Тоест, това е нещо, за да се изпълни, всъщност след малко като ви разгледам, ще ви стане по-ясно. За сега го оставам така. Това, както вече казах, това е или, това е логическо събиране, а това е или. Тези тенарните оператори са пак advanced, няма да ги разглеждаме тях. Сега по-интересен е този асегментен оператор. Това, както вече казах, е знак за равенство, което тук не означава е равно, а това е асегментация. Сега самия асегментен оператор има и по-къс форма на представяне. Това тук са по-късите форми на представяне. Това се ползва така за математически, по-лесно да се, смисъл за някакви математически операции, това е съкратения вариант на тези оператори. Тук се описва всъщност по-широко как се ползват и за какво служат. И всъщност нека да чуя се дали да го копирам тук или направо да направя нови. Това от предишните, така се каже, от предишния урок, това ще го махна. Сега този урок май ще стане доста по-дълъг и по-сложен, понеже искам да разгледам абсолютно всичките оператори. Затова за сега ще го спра. Тоест, този урок мисля да е тук. В другия урок вече ще съм дописал малко код, за да не ме чакате да пиша. Просто ще съм дописал малко код и в другия урок просто ще ви обясня как работят операторите, как оперират с типовите данни. Чао за сега!